Марко, поздравления. Благодаря. Оценявам го като един изключително добър и заслужен завършек на всичко, което остава с ЦСКА. Поздравление за огромния труд, който беше вложен в годината на момчетата, на целия тренерски щаб, на който се дължи, разбира се, този успех. Поздравление и време е да се порадваме всички ние като ръководство, също така и хилядите наши привърженици, които бяха както голяма част от тях на стадиона, така и останалите пред телевизионния екран. Възползвам се от този въпрос да поздравя нашата прекрасна публика, която днеска беше за пореден път фантастична, която винаги е следвала отбора и в трудни моменти, и в много такива специални като през тази година. И аз съм им много благодарен, възхищавам се и се прекланям пред това, което тя прави за тежките години на българския футбол. ЦСКА много пъти е печелил Купата на България, но точно в този момент каква е значимостта на това постижение, точно в тази тежка година? Всяка една купа е много ценна, защото тя е поредната, която влиза в богатата витрина на ЦСКА. Считам обаче, че настоящата купа има една още по особена стойност, да кажем, с по-висока оценка, защото отбора все пак през тази година започна и през цялото време беше в аматьорския футбол. Хората виждаха развитието на този състав и едва ли някой е вярвал, че е бил убеден, че ние ще играем днеска на финала и ще спечелим тази купа. И в този смисъл ЦСКА през цялата година показа на нашите фенове един прогрес в развитието си. Започнахме, ако мога така да кажа, под морското равнище. Използвам тази метафора, но успяхме, както вече споменах, да завършим по един блестящ начин. И още един път адмирации към всички хора допринесли с участието си за този голям значим успех на ЦСКА. Какъв е пътят пред този отбор от утре? Въпроса не е адресиран към правилния човек, защото не аз взимам решенията и не ръководството на ЦСКА взима решението относно бъдещето на клуба. Що се отнася до пътя на отбора, този отбор силно вярвам, че ще продължи своето развитие във времето напред, защото, както виждате, той е съставен изцяло от български състезатели. Голям процент от тях без всякакъв опит. Също много голям процент на възраст младежка, все още неутвърдени. Тази година беше една прекрасна година за налагане на състезатели от детско-юношеската школа на отбора. Нещо, между впрочем, което беше възможно. И аз поздравявам Христо Янев и за огромната работа, която свърши заедно със своя екип, разбира се, и за тази предоставена му възможност и смелостта, която имаше да даде шанс и възможност на толкова много наши юноши да играят, да тренират в мъжки отбор и да покажат своя потенциал.